Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Стефан Стефанов се интересува от това как идват тези толкова големи разлики в представянето на пилотите, на отборите, на автомобилите по време на един състезателен уикенд. Примерно в Мексико Red Bull с голямо превъзходство в тренировките, в Q1 също, след това в Q2 и Q3 Mercedes, после в състезанието Red Bull различната динамика по какъв начин се получава. Откъде идват тези разлики при условията, че в закрития парк отборите няма как да променят настройките, стартират с настройки за квалификацията и ги използват след това и в състезанието. Тези разлики в най-голяма степен идват от два фактора. Първият е гумите, вторият е промяната на състоянието на пистата. В някаква степен вече разликата спрямо състезанието идва от количеството гориво, разликата в количеството гориво и отново различния начин на работа на колата с вече избраните настройки, с един или с друг тип гуми, тогава когато е празна и тогава когато в нея има по-голямо количество гориво. Просто чувствителността на гумите във Формула 1 в момента е толкова голяма, че най-малката промяна в температурата на асфалта, в подготовката им, в обиколката преди скоростния тур, може да окаже много съществено въздействие върху резултата в една обиколка. След това, като сложим по-голямо количество гориво, независимо, че всички останали настройки са едни и същи, износването на гумите става по различен начин при различните автомобили и там идва следващата разлика, която има в представянето на един или друг автомобил. Често пъти много голяма разлика има при работата на два, примерно близки като характеристики автомобили, на една зелена и на една писта, върху която има доста отложено количество гума. Просто детайлите са толкова важни в модерната Формула 1, че наистина оказват много по-голямо въздействие върху крайния резултат, отколкото в миналото. И естествено също, ако погледнете присъствието на кола отпред, има ли изтегляне, няма ли изтегляне, това също оказва 2-3 десети от секундата, може да се получи разлика с ефекта на изтегляне на една или на друга писта, на някой повече. Просто всичко зависи от конкретните събития през уикенда. Така че аз не съм учуден от това, че има такива разлики. Писта за писта се променя и съотношението на силите спрямо естествено големия спорт тази година, Мерцедес, Ред Бул, спрямо това коя кола работи по-добре на една или на друга писта, коя кола износва повече предните гуми, коя износва повече задните гуми, кой пилот трябва да пази задните гуми, кой трябва да пази предните гуми. Това има значение вече повече в състезателното темпо, както пък и при подготовката на квалификационните обиколки. И действително разликите изглеждат много големи, но те проистичат точно от тези дребни наглед фактори. Не случайно всяка тренировка, която започваме, винаги казваме толкова и толкова температурата на асфалта, вятъра оказва също въздействие. Много, много дребни наглед неща, които в нормалния живот едва ли им обръщаме чак такова внимание, но във Формула 1 и то в модерната Формула 1 са от ключово значение и затова те дават и това различно обяснение. Плюс, разбира се, промяната в настройките. Някой път в петък автомобила не е съвсем добре адаптиран, но цяла нощ се работи на симулатора, много данни се анализират, едната кола, другата кола и постепенно се намира много по-добро поведение за следващия ден. И изведнъж разликата скача. Един автомобил изглежда непобедим в петък, примерно Мерцедес в Штатите, и след това в следващите дни в крайна сметка Макс печели състезанието, или в Катар Макс изглеждаше абсолютен фаворит в първата тренировка и след това загуби състезанието. Така че нещата са много, много интересни. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.